И здравейте, това е първи епизод на Stoneheart и сега ще започвам новата поредица. И да, това е играта. В момента избираме къде да се спалнем. Предпочитам на някакво друго по-хубаво място, където да има повече животни тук отстрани. После ще излязат и неща. Ето, както виждате, отстрани има едно зайче, едно дърво и някакви златни руди. И гледам да мога да се населя на място, което е подходящо за живеене, нали? И така, ние избрахме тук и нека се спалнем. Така. Малко бавно зарежда. И така, за да се изтеглите тази игра, можете да се я закупите от Steam, но също можете и от пиратски сайтове. Там има почти оригинална алфа версия, но става за игра. Ако искате, нали, да се я купите, пак казвам, от Steam. И това е играта. В момента избираме къде да се спалнем. Добре. Тук е добре. Тук е страхотно. Гюрдиман. Имплант. Така. Нека сложим един storage. Нека бъде за всичко. Като за начало. Нека да оберат тези. Нека да направим какво ми даде? Добре. Ти ще станеш такова. А ти фермер. Така. Нека направим така и ето тук всичкото. Така, нека да бъде 28 на 28. Така, идеално. Нека сложим и тук така една фермичка. Тя ще бъде за царевици. Нека оберат това. Тези дървета. И да, това място, нали, добро е. Тук така мисля една стълбичка да се сложа. И нали тук да се сека гората, което е много е полезно. Но за сега нека се върнем на селото нашето. Така, още един сторич да направя, 10 на 10. И долу. Така, моите хора събират дървата. Тук има още такива, да, дори има и цветчета. Което е цветята, освен вази и такива неща, не може да се прави друго. Също може да се направи фермичка за цветя. Нека се направи обаче ферма за едно друго нещо. Така. Ето за това и то по-нататък ще видите за какво ще ми помогне. Така.
Тук отстрани има най-различни къщи. Аз предпочитам ето тази къща да направя за момента. Нека да я сложим тук. Идеално. Нека я билднем. Така. И те започват да я строят. Нека сложа стълби. Така. Така. И сега ще ги накарам тук също. От тук. До тук. Да го отсекат. За това място тук не знам какво ще сложа. Мисля, че още такива малки къщи. Или все пак, за да има къде да спят. И заека, както виждате, ще се хвани в капана. Вече. И да, заека в капана. Тук има още един заек. Има една лисица и още една лисица. Тук, да, правят. Това също е лисица, да. Игричката е много приятна, нали. Така, ако сте имали тежък ден и така да се разпуснете, да почнете да строите неща, също след няколко дена на играта започват да ви атакуват едни гоблини, такива като малки гномчета, идват и ви атакуват и, нали, по-нататък, когато дойде времето, ще дойдат и ще ви покажа как изглеждат. Епизодите с играта няма са много дълги, около 10 минути ще са. Ето, тук, дето слага капаните, е готов. Дигнал е първи левел. Тези, които си гората, в която са работници обикновени, ако искате, можете да си гледате хората тук. Трапера ми е първи левел вече. Крафтера и фермера, и те още не са дигнали левел. Искам. Така, може да сложите нещо като крафтинг тейбъл и той, нали, да почне да крафтва неща на него. Ето в момента ще го направи готово и отваряте го и ще ви излезат всички тези неща, които виждате. Можем да си направим цветя, но за съжаление нямам цветя, мисля. Нямам. Най-важното, което трябва да направя е за сега е това. Две легла. Два прозореца и една врата. Така. И той ще започне да взима дървото от тук и да го слага на крафтинг тейбъл и ще започва да строи нещата. През това време този самотен човек сече цялата гора. И за да го улесня малко, бих направил така. Всъщност, не. 20, но то максимум е 20 на 20. И така за всичко. Както виждате, започва да става нощ. Още някой дигна първи левел, крафтера. И без това всички в момента са заети да строят къщата.
Има още и дърво, което не е прибрано. Тук отгоре този вече спря да сече дърветата и сега започна да ги слага в сторджетата. Добре, аз нали направих тук едно стоп. Това е цялата храна, тия неща, където ги виждате. Те са останали са кожата. Това също е храна. Добре, че на това място, где съм се заселил, има такива хращчета. Те ми дават храна, което е много важно. Хората също огладняват. И да, стана нощ. Ето тук горе показва. И мисля, да, ето те запаляха огън вече. Тук ще да казвам, мисля да запалят огън. Нека видим какво да крафтим още. Значи идем армор и меч. Ами да, всъщност това е. Добре, започнаха да прибират всички дърветата. Така. Също мога да направя така, нали, да виждам къщата вътре. Но на мен ми харесва повече, когато е цяла. И да, сейва се урода. Така ми харесва повече, защото не знам, просто така ми е по-добре изглежда. Добре. Добре, можете да направите така. И добре, това е странно. Така, това място за село е много подходящо, защото дали няма такова много чудовища, защото почти от всякъде съм заограден от планини. И така вече има способността, нали, да пази хората. И да, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесал и чао!